Vrei tu asta mare? Da, merită 10 euro. Uite, uite, mini grădină zoologică. Ето, виж по-малко вкусва. Гледай, дай точно да е клевец. Виж как е леко. Иска с кои паска? А това трябва да кажи. Не, то не трябва това клевец. Иска клевец, ама нямаме повече. Ето, дай му това Кой клевец. се е дал? Дай му го, не му го хвърли. То няма да то хапе. Много внимателно взимат. А кокашката е. Това пете. Такова кълве. Калве, той А може. това е кротички. Я виж другия какъв е там. О, това е кокошка сигурно отзад. Къде? Е, това дебелото, странното. Не, това дебелото къде идва насам. Нема, свършихме трябва. Малко. Види капица. Да, и сега ще я снимаме.